И ето го и поредния ролер костер, който се задава на хоризонта. Този, който се изкачва за едно стремглаво спускане. Само този, който се е качвал, наистина може да разбере и да усети, да почувства и да осъзнае какво е истинското усещане. Пожелавам го на всеки куражлия, който се престрашава да опита от вкуса на екстремното. Мале, това са 12 етажа, поне според моите сметки. Един огромен жилищен блок в България. Но сега сме в Буш Гарден и отново ще заснемем това чудесно спускане надолу в пропастта. Забележете как количката сега спира за малко в очакване на нещо щуро. Викайте! Викайте, защото сега дойде. Ето го и поредният момент. И сега наблюдавайте пръскането! Ух!